И здравейте хора, аз съм Най-Вървежен и започваме от третия епизод на Survival with Най-Вървежен. Не е достатъчно увеличен звука, затова малко ще го увеличим. Добре, предишния път не направих нищо, но днес съм се малко опакова. Чувам гадинка. Като умря. И днес ще се опитам да направя къща. Ако на това време, ако не ще е на 2 епизода. Добре, сега трябва да... Саплинг. Ще изравним колкото се може по-повече. За да е колкото се може повече. И не трябва да е голяма, просто... Ето този район, например, от... тук. От... тук. До... тук. Добре, да съберем дърво. Отвън говорят и... се надявам да не се чува. Доста се надявам да не се чува. И в предишния епизод си направих мини фермичка, която е 3 блока. Да се похваля. Сега, ако имам още семена, ще посея. Събирам саплинги, защото както вижте, натам има гора, но няма да ми се ходи. Тук ще... Добре, да видим за колко ще ни стигнат. Майче, 2 стака и 4. Трябва да толкова. 2 стака и 4. 2 стака и 4. Да. 5. Но. Добре, сега започваме да строим. Слагаме тук. Тук изчакайте хора. И добре, след прекъсването на клипа, някой ме прекъсна. И за това. Оп. Добре, значи няма да е широка. Ще бъде. И просто тук да го направим. Ето така. Правим така. Добре. Чакайте хора. Тук. Не. Това значи, спокойно мога да се скачвам. Как ме стресна. Добре, става. Ще запълним това, за да е един блок нагоре. Няма да ми стигне със сигурност дървото. Ама... Как щеше да се деспауна овцата? Бата, трябва ми вълна. 2 вълна? О, да. Още едно парче и имаме слегло.
Добре. Значи правим тук. Няма да е от най-хубавите къщи. Значи тук е едно, две. Чакате да не прекъсна клипа, хора. Явно няма никой. Така, тук е едно, две. Значи ще има и преден и заден ход. Не, хора, тук трябва да го направим още едно. За да е симетрично. Аз моята симетрия. И дървото много ясно. Не стигне, защото аз съм голям късметлив. Оха! Аз съм богат на саплинги. Поне ще има в какво да живея. Няма да се крия в колибата. И то много голямата. What the fuck? Престанете, бе, хора, бе. Не. Добре. Някои хора се опитват да си снимат клиповете. Защо лапетата не спират? Много ме дразнат. Добре, нещо тук симетрично ли? Едно, две, три. Значи тук ще е две. Чакай, хора. Помислил съм го. Малко бяло. И тук, когато средата, нали? Средата ще е от бяло дърво и ще е нещо като килимче. Ще се направя и червено килимче и ще сложим. Но сега ще е бялото дърво. Става вечер и ще се крием като някакъв педерас. What the fuck, сега и коли ли, бе? Айде да стига, бе. Айде да стига, бе. Не, тези хора се ебава с мен. Добре, хора. Когато не снимам, отвън е тихо като в пустиня, бате. Бате зърнаховца. Това е магар. Дръти! Кокошка и ме... Добре, ще отида, ще ги пребия отвън. Много ме дразнат, бате. Добре, ще ви разкажа нещо мен. Например, че ходих на заболекари. Все едно ми търся злато в един от зъбите. И имам още това, бате. Но да не се отплесваме с заболекарство. Да се правим къщата. Не. Имаме си легло. Хора, да се похваля, имаме си легло. Добре. Сега и котката ми. Те животни, тези хора се ебават. Добре, сега май ще се заклещим. Да. Умирам, да, умирам.
Аз верно. Yes. Добре, хора, вече си имаме легло и ми се пребаха айтемите. Няма да мога в този епизод да завърша къщата. Но в другия утре ще можем. И през това време ще се крием в коливата. Пак запечатан с дърт. Шибаната котка, те изчакате. И добре, хора, докато се оправя, почти стана нощ в Майнкрафт. Не ме винете, има доста работа. Не е доста голяма, но да предположим, че е било доста голяма. Добре. Когато не снимах, беше тихичко като се... Беше тихо като се носи в джунгла. Не баш. Той там е шумно заради маймунките, орангутаните. Ама... Добре! Добре, при мен е доста шумно. И това ще от мен ще. И това ще от мен ще се види в следващия клип. Чао!